Ейте хора, и да, аз съм Влади Вълчи котката. И днес е Хелуин! Честит Хелуин на всички! И да, знам че не приличам на дух, обаче този от магазина Денди не ми продаде никакъв хубав костюм и затова просто решил, че ще съм дух не за Хелуин. Обаче просто в чисто бяло. Сващате ли? Магазинера там Денди нямаше просто какво да ми даде. Така че да се радваме, че така изглеждам, а не после. Здравей, Влади. Брат, какъв е този костюм? Прилича на нищо, буквален смисъл. Бране, Денди иначе не ми даде... Чакай малко, бране, ти видя ли това изгасване? Какво изгасване имаш предвид? Света, просто да вървим да ядем бомбони. Добре, да тръгваме. Здравейте, лакомство или пистолет? А какво? Моля ви, аз имам семейство, имам деца, имам много неща. Но, обаче, това е духът на Хелуин, защото трябва да е страшен, а това реално е страшно. Ще се обадя за полицията. Полицията? Че те какво ще направят на Хелуин, след като той трябва да е страшен, а те много добре знаят, че това за тях няма да е истина. Дайте ми бомбони или знаете какво има. Ето ви всички бомбони, които имаме. Благодаря ви. Лек ден. Хе-хе-хе. Сигурно Гвен, когато види тази турба, ще се очуди, ще каже, моля, как взе толкова много бомбони, Влади? Къде взе този бомбон? Влади беше толкова просто спидърнах до всяка къща около това местоположение, взех всички бомбони и накрая, те ми ги дадох. И после ги направих на един гигантски бомбон. На мен ми дадоха само една турба, а на теб ти дадоха гигантски бомбон, който ще трябва да го ядеш сигурно месеци. Ти да не би току-що да... Добре ли, много ми се ядеше и... Може да го споделиш с мене, най-добрият ти приятел, Влади Вълчи котката. Влади Вълчи котката. Хей, Дракс, не сме се виждали от седмици. Какво правиш? Първо, защо си на моята планета? Второ, виж, трябва да бягаме. Случва се нещо много ужасно. Па какво толкова може да се случи? Да, по принцип ти не можеш ли да го повалиш или нещо такова? По принцип да, мога го, но... В момента не е до поваляване, малко е безсмъртен такъв. Хай, дай ми го това тиквата. Ще видиш, ще го направя на пух и прах. Дайте ми бомбони. Размислих. Бягайте! Следвайте мене. Аз знам къде да се скриеме. Пристигнахме. Да, ще опитам най-спокойно да ти го кажа. Какво за Бога е това нещо? Виж, значи при моята планета на Хелуин понякога идват такива създания. И това е било нещо като богът на Хелуина при мене. Много е грозен. И днеска угаса планетата ми за една секунда. Защото той изключи някакъв вид шалтер. Тоест, това за тока, където е. Вижте, в момента не ме интересува това. Какво ще правим? Хора, аз казвам да направя това, което направих в епизода Влади Вълчи котката в бъдеще. Койно, Влади, има малко оръжие. Ладно, ти не ме ли слуша? Аз казах, че е безсмъртен. Да си кажа честно... И какво сега? Ще тероризира света така завинаги? Не, само до Хелуин. Обаче, за жалост, толкова бързо унищожава света, че той ще го направи на нищо. Някак трябва да го спрем. Дайте ми бомбони. Искаш бомбони? Добре, ето ти ги. Благодаря, сега ще си тръгвам. Реално да. Чакай малко, къде е Влади Вълчи котката? Знам, че ти дадох бомбоните, но като се замисля, искам си го обратно, дай ми ги! Първо ще трябва да минеш през мене. Видим!
Какво ми правиш? Няма да ти дам тази бомбони. Остави ме да мина. Стига си ми търкал главата в земята. Докато води прави глупости навънка с този демон, аз ще намеря книга. Книгата, която казва как да го спрем. До тогава ти му помогни. Разбира се, че аз трябва да помогна. Аз правя всичко добро и накрая на мене нищо добро. Супер работа. Благодаря ти, Бояне. Сега да го унищожим. Хей, дебелако! Какво искаш? Това. Това е вече с него. Пръснате на нищо. Хора, намерих как да го изгоним. Той къде е? Унищожене. Боян го вече беше пръснал. Странно. Той по принцип е безсмъртен. Не си мислете, че сте ме изгубили. Дракс! Мисля се, че толкова лесно ще ме хванеш. Мисли ме за лесен. Ама че ти ква е той. Добре, сега като имаме време ни кажи твоя лек. Трябва да го изплашим. Брат, това не е дори лек. Ама хайде пастига. Всички глупости днеска чух, ама това е топа. Сега ще видиш колко много ще го изплаша. Виж ме. Хей, обеме се. Какво? Погледни в душата ми. Добре, ще погледна. Печели! Ей! И до тук ще бъде този епизод, хора. Надявам се ви е харесал. Още съм жив. Това вече не е честно. Това е той, нашият герой. Соник? Няма как да ме победи той. Да не те победи ли? Аз съм най-силното нещо. Виж ме. Сега! Не! Мъкте се от лицето ми! Мъкте се! Сега! Имам чувство, че в главата ми само ти се мъчиш! Не! Чакай! Не! Не! Аз ще се отмъстя! Вече може да се радите на Хелоуин! Соник, ти спаси света, защото успя да го изплашиш. Ще помним, че си спасил Хелоуин до Хелоуин. И запомнете, не се заблуждайте по външния вид. Чао! Чао, Соник. Чао, Соник. Хора, този път наистина до тук ще приключа този епизод. Надявам се да ви е харесал. И чао, и честит Хелоуин!